Ägypten, das liegt direkt am Nil. Ich kann gut singen, mach jetzt viel Geld. Ich bin ein Star, bin ein Reptil von Welt. Ich fahr Ferrari, ich mach Schnipp, Schnapp, Schnipp, Schnapp. So trenn ich Trempern die Gliedmassen ab. Die Frauen kreischen, ich nehm sie mit. Oder auch ohne einen Kräuterdip. Auf dem Highway zum Nil, da fress ich ziemlich viel. Ich zerfleische mit Gefühl. Това е Вълшебния извор. Едно страхотно битово заведение, съвсем близко до Девня, на 30 на километра от Варна. Страхотно място, изглежда много добре, с много зелена, с невероятна кухня. Цените са нормални. Тук си изкарахме тимбилдинг цялото заведение, забавлявахме се целият ден, беше страхотно. Преди това карахме картинг, разбира се, аз бях първи, нямаше как, нали? И това е. Препоръчваме горещо заведението Вълшебния извор до Девня. Кажете здравейте! Здравейте, здравейте! Добре си!